Уоу! Ей, това е бегачка! Не работиш някакъв бар, като чистачка ти си яка курва. Караш яка бегачка, кучко ще те чукам, това са мръсни думи. Но когато ти ги кажа, палиш задните гуми. Трепери волана на черната колона, 8000 оборота залепва бялата стрелка. Натисни газта, натисни я, момче, пусни да